Твърде големите температурни разлики за кратък период от време се отразяват неблагоприятно на организма, ни съобщиха лекари. Сред най-засегнатите са хората с сърдечно-съдови заболявания. При тях рязкото застудяване или затопляне може да повиши кръвното налягане, да не се оросяват достатъчно сърцето или мозъкът и да се стигне до инфаркт или инсулт. Студеното време е опасно и за децата. В студените дни да се избягва излизането на открито на възрастните хора и на децата. И когато се прави това излизане, особено при децата, трябва да се подготви кожата предварително на детенцето, като се използват тези козметични кремчета, които предпазват от студа. В големите студове трябва да се стои колкото може по-малко на открито, да се обличат по няколко памучни дрехи, съветват лекарите. Не бива да се подценява облеклото и в топлите дни. Въпреки положителните градуси е по-добре хората да са добре облечени.